Попитахте ме кои са ми любимите продукти за ръце и сега ще ви ги покажа. Ето това са два продукта на SMB, които ползвам, много добре попиват и са с лека консистенция, много приятен аромат. Помпичката ползвам вкъщи, а спрейчето си го нося в дамската чанта. Друг продукт, който също е на SMB, е тази терапия за ръце, но внимавайте, защото е с доста силен аромат, така че не на всеки би паснал. Тъй като покрай многото миене на ръце, често миене на ръце и миенето на шишенца на бебето, правя го на ръка, а не в миялната машина. Ръцете ми се бяха изсушили и дерматолог ми препоръча ето това кремче на Биодерма, което е наистина много добро. Не е крем с кортикостероиди, а е просто кремче на Биодерма, което наистина работи. Вечер го мажа, нормален слой, все едно си нанасям нормално крем за ръце, но разликата е в това, че ползвам ето такива памучни ръкавички. Предполагам, ще ги намерите в всеки един магазин за санитарни материали или в по-големите аптеки. Конкретно тези съм ги купила от DM. Ефтини са, от порядъка на 4-5 лева, но вършат чудесна работа. Това кремче с тези ръкавички, повярвайте ми, могат да ви спасят много сухи и много напукани ръце, ако спите вечер с тях.